На митинг в Бътлър по кандидатът за президент на САЩ Доналд Тръмп бе произведена стрелба. На видеото се вижда как Тръмп протяга дясната си ръка към врата си. По лицето му има кръв. През това време се чуват писъци и силни тресъци. CNN съобщава, че стрелецът е убит. Един човек, присъствал на митинга, също е убит, има и ранени. Към момента няма информация за стрелеца, който вече е мъртъв. Доналд Тръмп казва: «Бях ударен от куршум, който проби горната част на дясното ми ухо. Веднага разбрах, че нещо не е наред, тъй като чух свистене и стрели и веднага усетих как куршумът разкъсва кожата. Имаше силно кървене и тогава разбрах какво се случва. Бог да благослови Америка». You know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old, and if you want to really see something that said, take a look at what happened. Oh. Watch out.